Слави и Васко Цоневи имат парче земя близо до Коиловци. Често реколтата им е обирана от крадци. За да спасят част от продукцията, братята обикалят нивите и нощем. На 15 срещу 16 октомври, около 1:30 през нощта, те отиват на поредната си обиколка. С тях е и приятелят им Румен Цветанов, който е полицай. На пътя към нивите виждат черен джип. Спряхме. Джипа беше спрян тук на това място. Спрях малко по-напред. Слязоме ги питаме какви са и то от дясната страна тръгна да се бие. След това скочи шофьора. Двамата от джипа се сбиват с тримата коиловчани. В един момент Слави се озовава пред возилото. Шофьор се върна, се качи, го запали. Даже той ме ударя, си в медицинско, че ми закачи крака тук. Успяме го свалим. Един от нашите го свали. Джипа се забият тези храсти тук. През това време те извикаха нещо и като погледнем тук в тъмното, отдолу излизаха още трима, които също бяха агресивни и тръгнаха на бой. Полицаят Румен Цветанов се опитва да спре мелето, твърдят двамата братя. Защото извика полиция, предупреди ги, гръмна във въздуха, те не спират. Това. След изстрела във въздуха, Румен Цветанов стреля още един път и прострелва единия от странниците в крака. Тогава двама от чуженците хукват да бягат. Тримата българи успяват да се справят с останалите и дори да ги завържат. Са ластиците, които са за укрепване на товари в леките автомобили. Вързахте им ръцете и краката? Ръцете вързахме. Да. И краката, да не бягат, защото те бяха много живави. Просто ползата така се гънат и всеки момент, че избегат. Брат ми се обади, полицаи, той звъня да си пратят още полиция и линейка. Това, което искахме. Ние сме се крили от никой. Просто да ги преберат. През цялото време българите не са знаели с какво си имат работа. Чак когато ги напънаваме на някой на бой, почна да вика, че са туристи. Да, ама късно е ли би за китка, викат нашето село. Ма на какъв език викаха? Не знам, някакъв развален там диалект. Френско, английски, нещо? Не мога да кажа. Туризмо, нещо е такова. Слави и Васко казват на дошлите полицаи, че двама от нападателите им са избягали. Никой обаче не тръгнал да ги търси. Остана единствено един полицай. Тогава викаме, няма да оставаш сам, нали, ние ще останем с тебе, солидарни сме, няма да оставим сам тук, защото не се знае какво ще излезе още отдолу. След случая, братята са задържани за 24 часа в ареста. Нямат повдигнати обвинения. Фактът, че са набили френски командоси, коментират така. Явно са бягали много от част тия командоси, като са ги обучавали. С две думи мога да кажа, друго не мога да кажа. И до сега двамата братя нямат отговор от държавата с кого точно са се сблъскали в нощта на 16 октомври. То няма държава. Няма държава. Вие ако смятате тази пасмина за държава, аз си режа главата. Казвам ви го на си ослушали. Слави и Васко отново са засадили нивите си. Показват ни следи от бракониерска сеч в гората и са категорични, че ще бранят имотите си с цената на всичко. С бой. С бой. Който фанен ще бъде прибит. Категорично ви го заявявам. Или той нас, или не него. За тази сутрин от Плевен, Поля Томова.